Цялото предизвикателство журито проследи отблизо действията на участниците. Събраните впечатления ще се отразят на избора на трите най-добри лоши ястия. Бих казал, че тази чиния има цветове, аз обичам цветове. Им структурираност, има малки фини детайли. Това смятам, че съм аз. Чинията ми има фибри, протеини, въглехидрати, супер красива чиния, пълна с супер храна. Да видим как сте се справили с вегетарианските ястия. С чиниите, които изобщо не изглеждат апетитно. Първата, която не се справи с задача е... Лора. Това е една кашичка. Тя не ме привича въобще да я опитам. Няма амбиция, няма обещания. Според мен е ти кошмарно. Каза се тача. Разочарована съм от нейния резултат. Никой не обича да бъде критикуван. Много повече ще покажа. Гръмот ясно не бе това с мен. Абсолютно съм шокиран. Чедър, че не е окей. Но този дисбаланс и на цветове, и на продукти не те кара въобще да го пробваш. Човек, който се храни с месо и види тая чиния, си каже, ето, нищо не става тази. И яйцето как си като пластмасова играчка. Когато ми дава в масата, ще го върши до тавана. Жълто топче за пинг-понг. Стоя пред. Знам, че жълтъкът ми е презготвен и очаквах да имам критика за това, но това си харесвам чинията. Стрес тест ще има и за. Таня. Само от трите най-лоши ястия не смятам какво ще правя тази грешка. Реалите продукти, които си сложил на чинията, е лука, авокадото с гората. По принцип слагане на чинията това, което може да се яде. Много такива малки грешчици, които не се получава ефекта. Добре. Тази седмица започва много зле. Качвам се на балкона и се гответе психически за стрес тест. Някакъв стрес тест успях да се докажа. Така че мисля, че се случва този стрес тест. Трима от вас приготвиха много любопитни и интересни ястия с супер храни. Николай, заповядай при нас, ти влизаш в топ 3. Най-после време беше. Чувствам се супер горд от чинията и нямам търпение да я понеса на журите и да кажат какво мислят за нея. Шоколадов мус върху трохил шоколад с завеса от пчелен прашец и мацелина от плодове. Сега виждам този Николай, който аз видях в началото на Мастършеф. Но по някакъв начин той се загуби, изчезна, неговия стил изчезна. Харесва ми стила, харесва ми амбицията.
харесва и ползата на супер храни. Сега ако вкуса е супер, ще ми хареса още повече. Добре, да го опитаме. Това е вълнуващо, защото има чудесно балансиран вкус. Шоколадният мъст е слабък, кадифен е, лек е, приятен е. Отдолу в същото време имаш чудесни такива хрупави трохички, които създават едно още допълнително вълнение, защото в момента, в който непцето и моите вкусови рецепции усещат тази гладкост, тази мекота, тази коприна, цъм-цъм-цъм, на чудесните трохички, просто се получава една чудесна симфония от щастие в устата ми. Благодаря ти. Също не виждам. Николай, хареса ми презентацията. Модерна. Това вече мисля на твоята чиния. Вкусът е балансиран. Плодовете си правят добре. Имат лека киселинност, която се получава много добре. Това, което ме кара да се чувствам най-горд, е това, че десертът ми е изцяло авторски. Всичките компоненти са мои идеи, и въобще цялата чиния. И това, че журито я хареса много, е най-голямото признание. Днес много ми хареса идеята за ястие на. Добре, заповядай при нас. За трета поредна седмица съм в топ 3. 3 от 3. Супер. Много съм щастлив. Давам заявка, че съм един от най-добрите. Днес за вас съм приготвил канелони от 3 вида сирена, карамелизиран фенел, пюре от грах, вибратно олио от пресен лук, див лук и магданоз и един бърз винегрет от цитруси.